Павел Павлов. Български сценарист и режисьор, много добър приятел на Добруджа, сгоден за Добруджа, както той обича да казва. Поставил тук в Добрич Мерак по Николай Хайтов, Страноприемница край границата по Йовков, Женитба по Гогол и сега Майстор на Чифликът край границата. Защо решихте да поставите след Страноприемница край границата и Чифликът край границата? Все граница някак. Има ли нещо общо, освен Йовков? Точно, много добре сте отгаднали. Това гранично чувство е пронизва цялата инсценировка. Или с други думи, моята заслуга беше това, че аз успях, надявам се, да преведа романа, да го направя на драма. Като не съм си позволил нито една Йовкова дума да променя, позволил съм си само съюзи, препинателни знаци и такива неща. Исках да запазя атмосферата. Но моята голяма амбиция беше, тъй като до сега всичките постановки правени, без да искам да омаловажа труда на моите предшественици и колеги, по съвсем друг начин беше тълкувано. През червения период, както аз наричам времето преди така и не настъпилата окончателна промяна, Йовков беше един от извергнатите автори. То кой ли не беше извергнат? Иван Вазов беше заклемен, но той беше обвиняван непрекъснато, че искал по някакъв християнски начин да умиротворява нещата, че да, у Йовков има много вяра, има много. Ако си спомните как завършва само жетварят Гроздан, когато излиза и иска да сточи си сърпа, да започне да зажне, и му се привижда в сутрешната мараня, че сред нивите върви Исус Христос, Бос и благославя житата на Добруджа. Може да се каже, че Йовков е най-любимият автор, това определено, и аз го смятам за автор от не от европейска, а от световна величина. Или както често обичам да казвам, като ме питат защо се съвръщаш към Йовков, се съвръщаш. И аз казвам, ами има много още неща, които не съм направил. И бих искал, докато в рамките на земния си живот, ако смогна да направя, например, жетварят. Но така се случи, че моята съдба като режисьор е преплетена с Йовков. Зората на телевизията, когато аз от театъра преминах в телевизията, направих първата си заявка с Йовков. Това беше разказа Платено, в която играха, сега вече всичките почти ги няма, само Таня Лолова е жива, играха Йордан Матев, Борис Арабов, Домна Ганева. И така се случва, че този път аз съм дошъл да си фотографирам, да поставя на сцена моята мечта. Не е лесно да поставяш мечта на сцена. Това обаче е много голям материал, литературен, Чифликът край границата. Как избрахте акцентите? Невероятен материал е. За мен това е един от най-хубавите романи в българската литература. Но той е бил оплют не само по времето на червените, а още Николай Райнов, който е известен с това, че е бил много аз не го оценявам като автор, като човек е бил доста мъчен човек и нищо не е харесвал, освен своите работи. Той в своята поредица Вечното в българската литература почти отрича романа. Като, например, се хваща за какви велити е изрази госпожица Нона, че не е и казва на фамилия. Но това не ме очудва, като знам колко труден, мъчен човек е бил той, да кажем, направо проклет характер. Но нещо, което ме изненадва, че един поет, който аз страшно обичам и харесвам, Атанас Далчев, също казва, едва ли него изкарва, че това е един любовен роман. Не е така. Не е прав. За мене, и аз, това е новото, което искам да направя. Новия прочит, който добруджанци заслужават, защото тук му е мястото. И сега, у мене не е главното действащо лице Нона.
А кой? Чифликът. Нашия прочит, ние търсиме, ние искаме, както Йовков го е искал, чрез тукашното, видимото, красивото, което привързва и заробва към живота, да се бурва в отвъдното, невидимото, глабидното, което развързва и освобождава душата. Затова и смъртите на героите у Йовков не всяват ужас. Сблъсъкът на романтичния свят с суровата действителност е някак просветлен. Смъртта е граница, начало и край на една драма от битието. И ако Йовков рисува миналото, то не е защото го предпочита пред съвременността, а защото улавя сегашния миг така, че миналото започва да се възприема като бъдеще. Затова ще си остане връзник на всички поколения. Затова е и класик от световна величина. И много трудно е със сигурност при такъв класик като Йовков и режисьор като вас да влязат актьорите в която и да е роля. Кого избрахте за Нона? Нона е една млада, красива артистка, наскоро завършила и това ще е нейният дебют. Но слава Богу, че освен... Как се казва? Казва се Мария Генова. Слава Богу, че освен външната красота, тя притежава и една пластика, която каквато Нона би трябвало да носи. С тази най-особена походка, с оня особен чар, тя душевно е подвижна, за което много разчитам, че ще се постигне оня баланс между лудетината Нона, защото тя не е някаква разглезена богаташка дъщеря. Тя е една лудетина, но това е и нейния начин да умайва всички около себе си, както майка й някога е умайвала и всички деселени са били влюбени в нея. За коя роля поканихте Борис Луканов? Борис Луканов играе паметта на чифлика. Дядо Тодор Кутмака, който дълги години е бил ратай у Мадолаки и който е свой човек в чифлика, но той е и пазител на спомена. Така както в вечери в Антибовския хан Калмука е пазител на красотата на двете сарандовици. Тоест, Борето е... Той е един невероятен актьор с невероятно присъствие на сцената. Ако го помните, той изигра Серафим и така го изигра, като че ли самия Господ беше слезал в Добруджа, в Добруджанската земя. И тук по друг начин, но мисля, че много интересно ще бъде. Господин Павлов, ще ми се да припомните за някои от великите си срещи. Малко за Хайтов, за... С голяма радост ще го направя пред добруджанските слушатели, защото аз съм... помните, че когато направих страдоприемница край границата, пак граница, забележете, връща го с първия ви въпрос, аз тогава си купих една халка и казах, че съм се сгодил за Добруджа. И казах, ако стане, ако ме поиска за зет, аз накрая ще я преместа на другата си река. И сега вече категорично казвам, тъй като това ми е последното, това е лебедовата ми песен, аз се прощавам с публиката. Сега, ако чифликът стане, ако Бог пожелае тъй да бъде, аз ще я преместа вече като зет приведен на Добруджа. Колкото до Николай Хайтов, това, което направих тук, Мерак, то беше замислено като филм. Но... Николай се беше толкова заед с други неща, че се отлагаше да ми направи сценария. Айде бе, Николай, айде, има време, има време. И накрая се оказа, че няма време. Дойде и оная зловеща болест и го и отнеси. И вие направихте Мерак без него. И аз казах сега, като не стана на фил, пък като Добруджа ма иска и ма вика на сгляда, защо пък да не го направя на такова? И аз съм особено благодарен на директора господин Мандев. Аз на него дължа своето възкресение и като режисьор, и като писател. Благодарение на него
макар че много странно ме покани и каза, ти трябва да дойдеш да направиш Йовков, защото ако и ти умреш, няма кой да го направи вече. Така е, но към едно. Много поласка, разбира се, не съгласа да умирам, имам още работа на земята. И сега достигнах до това, до любимия си творба, до любимия си роман, да го направя на сцена, яка ми душа да нос стане. Така, действително, бил съм късметлия да имам забележителни срещи в живота си. Мой литературен кръстник да стане Николай Хайтов и Вера Бутавчиева, друга моя приятелка. С много артисти, знаменити съм работил. За съжаление, за всичките трябва да кажа Бог да ги прости.